Казвам се Дарина Пенева и съм изпълнителен директор на консултантската компания Stanton Chase International. Компанията се занимава с подбор на среден и висш управленски персонал. Това, което ме насочи към този тип дейност, е интереса ми към общуване с хора, към това да имам възможност да работя с хора. Това се случи доста отдавна, въпреки всичко бих казала, че в началото малко случайно започна моя път в тази професия, но така и до ден днешен съм много щастлива, че имам възможността да работя подобна дейност. Всичко започна преди 16 години, когато, отговаряйки на една обява без ясни дефиниции, че става въпрос за консултантска дейност, попаднах в компания, международна такава, която се занимава с подбор на персонал. Още от самото начало ми допадна изключително много възможността да съм близо до компании, кандидати и хора в тяхното желание да намерят една добра професионална реализация. От моя гледна точка да бъде в тази сфера едно голямо предизвикателство. Защо? Защото ние работим основно с хора. Когато става въпрос за подбор и за консултантска дейност, ние сме хората, които помагат на индивиди, на личности да намират своето професионално развитие, да постигат целите си в чисто професионален аспект. Това е много интересно и в същото време е голяма отговорност за нас, тъй като в нашия бизнес е много важно, когато всички страни във всяка една кампания по подбор са удовлетворени в края и последващите години на развитие. Това, което ние наричаме win-win ситуация за всички. За кандидата, за клиента, който е наел кандидата, и за нас като консултанти удовлетворението, когато тези страни са доволни, е наистина много голямо. Всеки ден при нас е различен, макар че привидно изглежда, че правим едно и също, тъй като това, което наистина прави един консултант в областта на човешки ресурси, конкретно в подбор, е да партнира на компаниите, да идентифицират точните хора с потенциал за конкретни позиции. Как протича един процес? Започваме от там, че с клиента изясняваме много точно и много прецизно каква е неговата бизнес нужда, защо има нуждата да наеме конкретен човек с конкретен опит, с конкретни знания, какви цели той би поставил на успешния кандидат, как си представя успешния кандидат за конкретната позиция. Работата на консултанта е чрез въпроси да изясни казуса, нуждата и бъдещите потребности на клиента, така че максимално прецизно след това да успее да идентифицира потенциални кандидати с правилните качества, с опита, който ще е ценен, с потенциала да се развие в организацията на клиента. Образованието, което имам, е магистърска степен по биотехнологии, завършено в Софийски технологически университет, и магистърска програма по бизнес администрация, отново в Българския университет. Факт е, че попаднах случайно в консултантския бизнес, но всъщност, познавайки себе си и знаейки неща, които са ме вълнували в комуникация, в това, че винаги ме е вълнувало какво кара хората да вземат едно или друго решение, да се държат по един или друг начин, смятам, че може би подсъзнателно съм имала някакъв такъв интерес към подобни дейности, свързани с комуникация. Това, което искам да дам като съвет на младите хора, е наистина да се опитат да изберат специалност, университет, който смятат, че ще им даде една добра база, която след това да капитализират в реална работна среда. Със сигурност трябва да са активни, със сигурност трябва да са инициативни, трябва да търсят контакт с бизнеса, в смисъл да са отворени към не само академичната страна на образованието, но и да търсят чисто практически възможности, стажове, да не пропускат такива възможности, да дават повече от това, което се изисква от тях, да са организирани и да планират също работата си. Успехът е предизвикателство, успехът е успехът е кауза някаква, според мен. Когато човек има желание, той винаги успява. Поне аз така смятам.